Дойде време политиците на прехода да отстъпят. Всички участвали пряко или косвено в приватизацията трябва да отстъпят, за да не бъдат в тежест на една ревизия на станалото през последните 28 години. Това заяви соцдепутатът Красимир Янков в коментар за случая с Техноимпекс. Тогава Корнелия Нинова изпълнявала политическата програма на дясното правителство на Иван Костов и не е била член на БСП, подчерта Янков. И припомни, че левицата е била против приватизацията на външно-търговските дружества, защото тя е отрязала достъпа на държавата до много пазари и така икономиката била срината. Янков окачестви действията на Нинова от онези години като политическа поръчка. Председателят на БСП в един стар период е изпълнявала политиката на наш опонент, коментира той. От началото на годината до края на септември от България е изнесена продукция за над 40 милиарда лева, сочат данните на НСИ. 25 милиарда 542 милиона лева е стойността на износа за страните от Евросъюза. 14 милиарда 762 милиона лева е експортът за трети страни, като данните за тях са до края на месец октомври. Ръстът на износа за страните от Евросъюза спрямо същия период на миналата година е 10,9%, а износът за трети страни се увеличил с 15,9% спрямо периода януари-октомври 2016. Увеличават се респираторните заболявания в страната, отчитат регионалните здравни инспекции. От началото на есенно-зимния сезон са регистрирани 7 случая на грип 1 вирус тип А, H1N1 и 6 от група Б Ямагата. Сочи справката в информационната система на Националната референтна лаборатория. Имаме повишена респираторна заболяемост, като в момента върлуват аденовируси и коронавируси, обясни пред труд професор доктор Тодор Кантарджиев, директор на Националния център по заразни и паразитни болести. В периода 27 ноември – 3 декември нараства интензивността на разпространяване на грипа и остри респираторни заболявания, като тя е обхващала общо 381 659 души от всички възрастови групи, сочат данните на Националния център по заразни и паразитни болести. Най-висока заболеваемост се отчита във възрастовата граница 0-4 години, следвана от тази на възраст между 5 и 14 години. Специализираната прокуратура ще повдигне обвинение на 7 лица по случая с незаконния износ на лекарства, съобщиха от апелативната специализирана прокуратура. Обвиненията на 6-ма от тях са за участие в организирана престъпна група за неправомерен износ на лекарства, докато обвинение е за данъчни престъпления, свързани с нелегалния експорт. Другото обвинение е за данъчни престъпления, свързани с нелегалния експорт. В момента държавното обвинение предявява материалите по делото.